щастието понай, а след сватата голяма, кой пострада, ха познай. Мамичка е най-добрата, татко е по-смел от лъв. Значи според мен в играта, тя е първа, той е пръв. Татко, лошо ти водиш, също като таралеш. Явди ми се обръщни и тогава ме гръбни. Високо ме вдигни от двете страни. Ух ти гладко, ух ти сладко да те нацелувам, татко.
Ами тъй като нашият празник е към своя край, искаме да ви благодарим и поздравим с едно четиристишие. Обичай, без да просиш обич. И давай, без да чакаш ти благодаря. Съдбата рано или късно ще те срещне. С хора можеш ти да оценят това. Спокойна вечер, щастлив семейен живот и разбирателство между всички вас. Да си пожелаем доброта, топлина, семейно и щастие. Да съхраним здрави и щастливи нашите семейства. Много слънце, мир и спокойствие да радват домовете ни. Пожелаваме ви да се чувствате стоплени от обичта на най-близките ви хора. Бъдете щастливи, обичайте се и се подкрепяйте в хубави и лоши моменти на живота. Уважаеми гости, скъпи родители! Честит ден на християнското семейство! В този хубав ден пожелаваме на всички вас топло огнище, хубави чувства, много любов и разбирателство с най-близките хора. Че за всичкото злато на света не можем да купи и грам истинска обич, а най-ценното в живота на човека са красивите му отношения с хората в дома. Нашето желание е да се съхранят добрите традиции на българското християнско семейство, да се опази топлината на домашното огнище, да се защитят детските души от злото на света. От сърце желаем на вас и вашите семейства да съхраните вярата, надеждата и любовта в радости, бури, трудности и възходи. Благословени да сте и вие, и децата ви. Уважаеми родители, скъпи гости, искам с голяма гордост от тази сцена отново да споделим с вас и популяризираме един исторически ден за България. Една песен, един глас и двама виртуозни пианисти накараха нас, българите, да се почувстваме горди и обединени. България се класира на второ място в конкурса за детска песен на престижния конкурс Евровизия, след изключително оспорвана конкуренция между представители на 16 страни. Успехът на Крисия, Хасан и Ибрахим не е случайен. Това са три деца с невероятен талант, които с много труд и упоритост постигнаха този колосален успех. Три деца, които със своята песен "Планетата на децата" поне за миг ме накараха да се гордеем отново с това, че сме българи и показаха, че когато сме обединени, заедно можем много. В моменти като този, ние възрастните трябва да се учим на тяхната доброта, чистота, устременост и всеотдайност в името на другите. На всяко едно дете трябва да се даде шанс и възможност да осъществи своите мечти и желания. Никой от нас, възрастните, няма право да ги отнема и променя, защото именно във всяко едно дете е заложена дарба, способност, гениалност, които притежават и трите български деца от Евровизия, а това е гаранция за успех към върха. Наша е задачата и отговорността да ги открием, усъвършенстваме и стимулираме. Детската пътека на три деца всъщност ги заведе в света на големите, а големите понякога са тъжни, големите губят, големите изпитват болка. И тук е ролята на децата да променят големите, които по-често трябва да се слушат в гласа на своите мълчугани, да вярват в тях, да ги подкрепят във всеки един момент, да им дават най-доброто, да ги обичат с цялото си сърце и да са отговорни за всеки ден от детството им. И нека всички си пожелаем това, което се пее в песента. Да бъде детска планета,
без глад и страх и война, да бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Да бъде детска планета най-красивата мечта. Нека се насладим на уникалното изпълнение, което е красив финал на нашия празник. Ще бъде детска планета.